Заточване на циркулярни триони за машини Купеко, но по-скоро съживяване и възстановяване от нулата. Диска е заточен и е възстановен чапраза. Натиска. Съответно, този диск е почти изправен. Зъбите са с неправилна форма и съответно е заточен зле. Направо е възстановен. Така че, ако имате машина Купеко и желаете, може да ни изпратите дисковете за възстановяване или заточване.